Почти всеки трети от изследвалите се днес се оказва положителен. Така заразените за деня са над 2200 души. Затягат мерките в цялата страна от четвъртък. Вижте и другите водещи теми в посвети у нас днес. И в София рекорден брой заразени над 900 или двойно повече от последните дни. Какво се предприема? Не можем да си да се правим, че нищо не се случва в София. В София се увеличава, София е трайно в червената зона. Пари за заложените политики до година ще има, категорични са управляващите. Според президента бюджетът е разоряващ с огромни разходи. В Гърция носенето на маски става задължително, освен на закрити и открити обществени места и в автомобилите. Глобата за нарушителите е 150 евро. Къде колко души могат да пътуват в колата? Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, във вторник, 27 октомври. Аз съм Даниел Михайлов. Затягат мерките в цялата страна от четвъртък с нова заповед на здравния министър от преди час. Учениците в гимназиалния курс минават на дистанционно обучение. Спира присъственото обучение и в висшите учебни заведения. Затварят се нощните заведения в страната. В заведенията за хранене няма да се допускат повече от 6 души на една маса. Спортните мероприятия на закрито и на открито ще се провеждат без публика. Единственото изключение ще е само за тенис турнира София Open с строга дистанция между зрителите. И още пазари и тържища трябва да създават организация за еднопосочно движение и дистанция между хората. Цялата заповед на здравния министър може да намерите в сайта ни bntnews.bg. В този час медици от 4 от най-големите столични болници – Пирогов, Военно-медицинската академия Александровска и Света Анна – излизат на своеобразен медицински флашмоб. Със светещи мобилни телефони в ръка – призив за строги мерки в борбата с COVID-19. Лекарите казват, че правят това, за да поискат нормален живот за медиците, които са на първа линия в борбата с коронавируса и са на предела на силите си. От Пирогов сега включваме репортера ни Цанка Николова. Добър вечер, Цани. Добър вечер. Флашмоб от хората на първа линия, които всеки ден се борят за да спасяват човешки животи. Той ще продължи още няколко минути, като всяка светлина в техните ръце изразява тяхната воля за спазване на мерките и позицията на тях и техните семейства. Те искат да кажат с това да се погрижим още малко и да спазваме по-стриктно мерките, за да може всички ние да живеем един по-спокоен живот. Вижте още от директора на Пирогов. Ние също имаме семейства, имаме деца, искаме да си виждаме близките и приятелите. Те в момента мислят за нас, както и през цялото време, когато сме на работа. И мисля, че е редно всички, които наистина имат приятели, роднини и които са ангажирани с този процес, борбата с коронавирусната инфекция, да дадат своята дял, да се спазват мерките, да бъдем добросъвестни и наистина да направим така, че тази инфекция да се контролира и да не претоварва здравната, а и не само здравната система, и цялата ни държава. Иначе задълбочава се все още по-силно проблемът с липсата на медицински персонал. Само за две денонощия тук са заразени около 60 медици и персонал, както и хора, които лежат в отделенията на Пирогов. Заради липса на персонал пък не работят три клиники тук. Иначе расте броят и на заразените медици в Центъра за спешна помощ. Само за събота и неделя са установени 6 положителни случая в Центъра за спешна помощ в София. Това ще усложни работа на медиците, тъй като те и към момента работят с намален състав. Още по темата вижте в репортажа, който подготвихме заедно с Алеша Шаламанов. Работата на всеки лекар е от голямо значение, особено в ситуация на епидемия. Всеки един, който излезе от строя,
за работата ни в един момент могат да се окажат и фатални бройката на карантинираните. Тревожна е ситуацията и в столичната болница Света Анна. Всички 75 легла за COVID пациенти там са заети. Наложило се да има и преструктуриране на клиниката по вътрешни болести. Структурирането е така отменно направено, че натоварването не се усеща, но просто аз знам за какво става въпрос. Всички са в дълга си, изпълняват се с задълженията си и аз не съм чул някой да е казал, че ще се откаже от каквото върши. По думите на професор Костов, сега са на лице проблеми, които съществуват още отпреди, но излизат наяве, а именно дефицит на медицински персонал. В Александровска болница има 37 легла за лечение на COVID. Първоначално имали 26 легла, а след заповедта на министъра са били разкрити още 11. От ръководството обмислят и съществуващата сграда на клиниката по алергология да бъде реновирана и да бъде превърната в инфекциозно отделение. Заради липсата на жива сила, така да се каже, от вчера сме въвели така наречената COVID дистанционна електронна система. Имаме вече такива мониторирани трима пациенти с проследяване на определени показатели. Когато е необходимо, излизайки от някои от параметрите, реагира колега на момента. Към момента заразеният медицински персонал в болницата е 14 души, петима от тях са лекари. Прави впечатление, че последната седмица заболеваността наистина е дифузна. Боледуват и по-малко хора на по-млада възраст, без налични съпътстващи заболявания, с средно тежка форма. В болница Света Екатерина няма пациенти заразени с коронавирус. Там са отделени 5 легла, като по думите на директора, лечебното заведение не е пригодено за подобна ситуация. В момента извършваме структурни промени в архитектурата на сградата отвътре, в интериора, за да отделим тези 5 легла. Съответно, към тях трябва да има помещения за събличане и обличане на персонала. Това е много важно, защото заразата в персонала тръгва оттам. Професор Начев определи ситуацията у нас като кризисна и беше категоричен, че благодарение на големия брой болници у нас не се стига до разкриване на полеви болници. Ето поводът за призива на лекарите, който видяхте преди малко. Рекорден брой жертви на COVID през денонощието. 42 души. 2243 случаи на заразени от направени 7659 PCR теста. Това означава, че са заразени 29,3% от изследваните. И ако преди седмица говорихме за психологическа граница от 1000 заразени на ден, днес те вече са двойно повече. Това явно наложи промени в образованието. Да, от четвъртък учениците от целия гимназиален етап минават на онлайн обучение. 8 училища в страната вече учат дистанционно след вчерашната заповед на просветния министър. Причините – болни учители и ученици. Столичната професионална гимназия Княгиня Евдокия е сред първите три софийски училища, подали документи за дистанционно обучение. Другите две са 192 в Бистрица и частното Увекинт. В гимназията ученици вече няма, а дезинфекцията продължава. Защо директорът предприе тази стъпка? Е установен положителен случай на учител с COVID от неделя вечерта. Втория немаловажен факт е 35% отсъствие на учениците при последно направената проверка на 23-ти. Като по информация на класните ръководители, много голяма част от тях, да не кажа почти 2/3 и повече, са деца с грипоподобни симптоми. Учителите са контактни на колегата си с положителна проба и няма кой да преподава по професионалните предмети. Сградата пък е твърде малка и няма възможност за дистанция. Предложението на педагогическия съвет е съгласувано с Обществения съвет и родителите. Цялата отговорност, която нося, и със съзнанието, че трябва да опази живота на децата, тяхното здраве и на колегите, мисля, че тази мярка точно в този момент е навременна. Големият процент отсъстващи ученици е мотивирало директора на училището да предприеме тази стъпка, която беше възможна след издаването на заповедта на министъра на образованието и науката. Всеки момент се чака решението на министъра. В Бургаско първо училище премина на онлайн обучение заради притеснени родители. Училището в село Ново Паничарево затвори врати заради положителни за COVID-19 родители на ученици. Децата не са заразени, но мярката се взима превантивно. Родителите на всички 68 деца са декларирали, че искат дистанционни занятия. Едно семейство има с положителни проби на коронавирус. PCR тестове, които са отчели положителни проби.
И тъй като при тях има 3 деца, които те ги отглеждат, майките са изразили своето притеснение и са преценили, че искат децата им да бъдат дистанционно. Към момента с COVID-19 са заразени 469 ученици и 453 учители. Общо училищата на дистанционно обучение в страната са 8, 6 чакат решение. Кметът на София Йорданка Фандъкова пък каза, че ще се разреши и децата от предучилищните групи също да могат да останат вкъщи по желание на родителите. Късно днес стана ясно, че гимназиалният етап от четвъртък преминава на дистанционно обучение. Преустановяват се и извънкласните занимания, остават занималните за начален и прогимназиален етап. Просветното министерство за сега не променя насоките за носене на маски в училище. В клас те могат да се носят само и единствено по желание на ученика. Нашия и сега е с маска в клас. Той сам се реши, но не са имали задължение никакво да го правят. Вътре в класа не. Не могат нищо да разбират децата и се душат. При нас няма информация в столично училище това да е въведено като задължително условие по време на образователния процес. Директор на училище в София предложи големите ученици да носят маски и шлемове в клас, но предложението не беше одобрено, възприе се дистанционно обучение. Висшите училища също минават на онлайн обучение. И на фона на всички стряскащи данни днес, добра новина. 31-годишна жена с коронавирус роди здраво момиченце в болницата в Хасково. Това е първият подобен случай в региона. Майката и бебето са добре. За съжаление, бащата, който е 40-годишен мъж от община Димитровград, наскоро почина от COVID-19. Раждането е протекло нормално, бебето е стегло 4 кг и 400 грама, родилката няма симптоми на COVID-19. По препоръка на експертен съвет до 30 час е взет тест за коронавируса на новороденото. Резултатът на детето е отрицателен. Майката и бебето са изолирани от останалите пациенти. Ние сме създали специални условия в АГ-комплекса, където има изолирана родилна зала, в която могат да бъдат извършват раждания на пациентки, които имат специфични инфекции или заболявания, които могат да доведат до зараза. Жената е от Димитровград, но болницата там няма условия за подобно раждане. Затова е откарана в Хасковското АГ-отделение. Съпругът ѝ е сред 36-те жертви на вируса в областта. Той не е имал съпътстващи заболявания. За жалост, бащата загуби битката с COVID-19 преди 10 дни в нашата централна реанимация и не дочака раждането на здравото си дете. Бебето и майката ще бъдат изписани до дни, а в болницата са готови и за други родилки с COVID-19. В акушеро-гинекологичното отделение на Хасковската болница е обособен сектор за родилки с коронавирус. За последното денонощие в Хасковска област има 34 новозаразени, а двама починаха. Увеличават се критичните червени области в страната. Те вече са 18. Сред тях са Бургас, Варна и Пловдив. Миналата седмица с заболеваемост над 120 души на 100 000 население бяха само 6 области. В оранжевата зона към днешна дата са общо 8 области. Нито една област вече не попада в безопасната зелена зона заради скок на заразените и Видин премина в жълтата зона. София пък е вече трайно в червената зона по заболеваемост. Рекорден е броят заразени днес 913. Почти двойно повече в сравнение с останалите дни, в които сме имали общо изключително висок брой нови случаи за денонощие. София в деня, в който минахме 900 заразени за 24 часа. Всякакви мерки, каквито ги търсите, всякакви мерки имаме. Вашата маска сега не е на носа. Тя ми пада постоянно, понеже разговарям с клиентите и постоянно ми пада. 6528 души за 27 дни. От 57 заразени на 1 октомври до близо 1000 на 27. Не може да се правим, че нищо не се случва в София. В София се увеличава, София е трайно в червената зона. Разпространението на заразата в столицата вече е дифузно. Това означава, че вирусът не е ограничен в огнища и трудно може да се проследи кой как се е заразил. Още преди дни столичната здравна инспекция обяви, че не може да проследява контактните лица. Вчера столична община реши мерките на пазарите и тържищата да бъдат като на закрито. Всички с маски, да се спазва дистанция и да не се смесват потоците. Мерките в София все още не са достатъчно строги, но за сметка на това пък от всички нас зависи
какви ще продължат да бъдат. Засилен контрол в градския транспорт, търговските обекти и приструпване на хора на открито. Това обяви преди часове общинският оперативен щаб. Медицински съвет вече консултира общината за адекватността на мерките. Трябва да напиша предписание. Не, не, с маска просто минавам от един магазин в друг. Искам да видя управителя, за да видя това безумие. Вече един път се разправяхме април месец, когато входа беше оттам. Ние заобикаляме 17 павилиона, за да влезем. Доста трудно да убедиш българина, че трябва да пази мерките. Те приемат, че едва ли не някакъв тормоз се опитваме да им оказваме. В неделя общината затвори за две седмици нощните заведения в опит да намали разпространението на заразата. Прогнозите за развитието на епидемията в столицата обаче на този етап са все още силно притеснителни. В Благоевград, който също е в червената зона, ресторантите, кафетата и заведенията за бързо хранене вече ще работят до 21 часа. Повече ще научим от Йорданка Бакалска. Добър вечер! Добър вечер. От утре ресторантите, кафетата и заведенията за бързо хранене на територията на цялата община Благоевград ще затварят точно в 21 часа. Мярката се налага заради увеличаващия се брой на заразените с коронавирус. Баровете и нощните заведения на територията на цялата област Благоевград пък не работят от днес. Днес на заседание членовете на кризисния щаб към община Благоевград са коментирали и идеята за въвеждане на вечерен час след гласуване на членовете на щаба, обаче предложението не е прието. Още за новите мерки и до кога ще бъдат валидни те, чуйте от кметът на община Благоевград, инженер Румен Томов. Мерките продължават до 10-11, включително и удължаваме затварянето на нощните заведения, барове, дискотеки, нощни клубове и така нататък. Културният живот в града продължава при спазване на противоепидемичните мерки. Те са разписани достатъчно ясно в заповедта на министъра на здравеопазването. Искаме да ограничиме по някакъв начин да спреме ръста на положителните случаи в община Благоевград. Те не са малко, вчера са 59 човека. С оглед на икономическите последствия от разпространението на коронавируса, кметът на община Благоевград ще предложи на Общинския съвет с 20% да се намалят за определен период от време наемите на общински помещения. По два пъти на ден пък по звуковата уредба, която е разположена в централната част на Благоевград, ще звучи призив към гражданите да спазват противоепидемичните мерки. В цялата Ловешка област се преустановяват масовите мероприятия, увеличават се леглата за болни от коронавирус в лечебните заведения. Посещенията в кафенетата и ресторантите там пък се ограничават до 23 часа вечерта. Служителите, там където е възможно, преминават на дистанционна форма на работа. Благодарим ти, Йорданка Бакалска, за мерките в Благоевград. Продължаваме движението по картата на България. Русе и Смолен също вече са част от областите, които попаднаха в червената COVID-зона. Как се справят болниците в двете области? Вижте в репортажа. В университетската болница Канев от 62 легла са свободни 5 и то в интензивния сектор и всеки момент може да бъдат запълнени. В другата университетска болница Медика при разкрити 20 места имат 38 пациенти с COVID. В белодробната болница има едно свободно място, но се очаква да излязат резултатите на 4 пациенти. Според специалистите, за да няма такъв натиск върху здравните заведения, трябва да се прецизира приемът. За русинските болници проблем се оказва, че тук се изпращат много пациенти от съседни области. Идват много хора от примерно от Побрат, от Исперих, от Разград, и то направо идва, но то е зле. И поставят малко присвършен факт. Всеко едно рези областно трябва да си има решение по тези въпроси. Трябва някой да поема ангажимента и да каже къде да отиде този човек. В онкологичния център също се подготвят да открият 15 легла за пациенти с COVID, съгласно заповедта на министъра. До сега са имали 2 случая в началото на първата вълна. Притеснени са нашия персонал, защото те са малко. Специализацията е малко по-различна, но хубавото е, че имаме човек с специалност пулмология и имаме някой друг човек с вътрешни болести. В Смолен легловия капацитет е запълнен на 50%, но пък данните показват ръст на новорегистрираните с коронавирус от началото на октомври. Висок е и процентът на смъртните случаи. 11,6% за последните 14 дни при 2,88%
процента за страната. Почти 4 пъти по-висок. Навсякъде в лечебните заведения се търсят доброволци за секторите с коронавирус. В Бургас разкриват втори буферен COVID-център. От днес спешното отделение към университетската многопрофилна болница в града е с разширен изолатор. В него ще се преглеждат единствено пациенти с съмнения за коронавирус, докато излязат окончателните резултати от тестовете им. Вече работи и един информационна система, която дава възможност на болните от коронавирус да бъдат насочвани към най-близкото лечебно заведение със свободни легла. По този начин ще се избегне разкарването на пациенти от една болница в друга. Въпреки разкритите два нови буферни центъра, все още има недостиг на медици, които да обслужват пациенти с COVID. Пари и политика сега. Правителството е предложило разоряващ бюджет с огромни разходи и без цели. Това заяви президентът Румен Радев пред журналисти при посещението си на военния полигон Корен. Държавният глава проследи тактическите маневри, бойни и стрелби на сухопътните сили и част от учението Защитна стена 2020. Президентът препоръча вместо да продължават коментарите около прекратената му визита в Естония, да се обърне внимание на изготвения от кабинета бюджет. Той увери, че стриктно е изпълнявал указанията на РЗИ за карантина и тестове. Така е разпоредило РЗИ, така изпълнявам абсолютно всичко. И няма да участвам повече и да коментирам режисирани интриги. Би трябвало да сте забелязали, че докато вас ви занимаваха ежедневно с скълъпения скандал в Естония, правителството предлага разоряващ бюджет и огромни харчове без цели, без план, без ясни процедури, без обосновка за резултатите от тези харчове. И премиерът знае много добре, че си купува спокойствие и власт с парите на гражданите. Нещо повече. Заробва идните поколения със своите харчове. И даде пример. Години коментирам така наречен изкуствено създаван и отглеждан грижливо бюджетен излишък, който се харчи абсолютно без обществени поръчки. Милиарди за магистрали, които се харчат без обществени поръчки. При едно изключително съмнително качество, отдавна настоявам автомагистрали да публикуват на кого плащат, защо, по какви технически задания, по какви критерии, каква гаранция има. До момента упорито се отказва тази информация. Същото и за язовирите. 500 милиона. Президентът даде много висока оценка за организацията, провеждането и постигнатите резултати на най-голямото учение на сухопътните войски Балканска стена 2020, което продължава до 31 октомври. Правителството защити бюджета на държавата за следващата година с думите, че има достатъчно пари за следване на заложените политики. По-рано от Министерството на финансите изпратиха съобщение, в което се казва, че администрацията на държавния глава е съгласувала документите по бюджета, без да са изпратени бележки по тях. Правителството отхвърли основните критики на президента, че бюджета задължава държавата за бъдещи големи плащания. Не знам дали някой от вас са чували за котката на Шрёдингер, може да проверите. Това е логическа фикция. Котката на Шрёдингер е едновременно жива, едновременно мъртва. В един и същи момент. Ние се намираме в сходна ситуация, защото ако следваме призивите и препоръките на господин президента, това, което правим, е едновременно правилно и едновременно неправилно. До момента, в който управлява това правителство, тези мерки са разчетени и достатъчно средства за тях има. Ние не сме натоварили следващото, последващото правителство да изплаща и финансово да осигурява политически движения, извършени от наша страна. Заложени в следващия бюджет са над 3 милиарда лева за справяне с последствията от COVID-19. 1 милиард и 600 милиона ще отидат за битовите потребители, над 500 милиона за фирмите, 700 милиона за държавната администрация и над 75 милиона за европейско съфинансиране. Правим всичко възможно мерките да са бързи, да са фокусирани или да стигат до всеки. Най-безспорни са мерките, които стигат до всеки. Правителството потвърди и намерението си да увеличи минималната работна заплата до 650 лева от 1 януари. С 10% да се увеличат заплатите в бюджетния сектор и с 30% на хората, работещи на първа линия в борбата с коронавируса. Този бюджет получи много определения, но най-точното му определение е, че това е бюджет за хората.
Ние запазваме, както продължаваме да запазваме най-ниските данъци, така и както спомена колегата от Министерство на финансите, втори най-нисък дълг, трети най-нисък дефицит в Европейския съюз, но същевременно предлагаме увеличаване на доходите. Заместник здравният министър беше категоричен, че има и достатъчно пари за здравеопазване и болниците могат да се справят с недостига на средства заради COVID-кризата. Допълнително в бюджета, държавния бюджет е предвиден буфер от над 600 милиона лева, който в случай на необходимост през 2021 година може да бъде използван за лекарства, медицински дейности, заплащане на персонал. Правителството е предвидило и повече средства за образование, като специално внимание ще бъде обърнато на преподавателските заплати на хората, работещи в университетите, обясни образователния министър. Проблемите ни в образованието са вследствие на това, че предишни години пестяхме от образование. И в това число най-вече от учители. Не смятаме, че трябва да пестим. Напротив, най-голямата кражба от бъдещето би било днес да спестим от образование. Вицепремиера Марияна Николова каза още, че след проведената днес тристранка не е постигнат пълен консенсус за бюджетите и ще бъдат взети под внимание искания на социалните партньори преди текстовете да бъдат внесени в Народното събрание. И още от размяната на реплики между президент и правителство, от прессекретарията на президента съобщиха, че администрацията на държавния глава няма отношение към предварителното съгласуване на държавния бюджет, освен в частта, засягаща бюджета на самата президентска институция. Премиерът Бойко Борисов продължава да се лекува вкъщи с общо неразположение. Това съобщи самият той в профила си във Фейсбук. И днес от Здравното министерство заявиха, че няма да има промяна в правилата за 10-дневна карантина на всички контактни лица от първа линия без изключения. Рези постави главния прокурор Иван Гешев под карантина от днес, а посланик Херо Мустафа обяви във видеообращение, че се самоизолирала след контакт с заразен. Ирина Цонева с подробности. Премиерът Бойко Борисов, който даде положителна проба за коронавирусна инфекция в неделя, написа днес във Фейсбук, че няма промяна в здравословното му състояние и продължава да е със симптоми на общо неразположение. Благодаря на всички, които проявяват внимание и подкрепа. Лекувам се като всеки български гражданин, на който е предписано домашно лечение от личния му лекар. Общото ми състояние не ми пречи да продължавам да изпълнявам служебните си задължения. Уверен съм, че нашето общество, водено от нашите лекари, които са едни от най-добрите в света, ще премине и през това изпитание. С видео във Фейсбук посланик Херо Мустафа съобщи, че се е самоизолирала заради контакт с болен от коронавирус. В петък тя бе част от американската делегация, която се срещна с премиера Борисов. Радвам се, че намали риска от инфекция, като носе маска. И ще продължа да нося. Благодаря отново на българските здравни работници за усилията, които полагат в този труден момент. Заедно ще се справим. С информация, че столичното РЗИ му е връчило предписание за поставяне под карантина, излезе в Твитър и главният прокурор Иван Гешев, който е контактен на член на семейството с положителен тест. Той предупреди. Лекарите, медицинските работници и регионалната здравна инспекция са на ръба на силите си. Спазвайте правилата и ги пазете, за да има кой да се грижи за нас. И днес от Здравното министерство съобщиха, че няма да има промяна, позволяваща отпадане на карантината за определени длъжностни лица. Тя ще бъде с продължителност 10 дни за всички български граждани, защото правилата са за всички. От министерството отново подчертава, че отрицателният PCR тест не е основание за преустановяване на карантината или за намаляване на нейния срок. Сигнал за неспазване на карантина на телефон 112 е подаден сигнал, че депутатът от БСП Иван Иванов, който е изолиран с положителен тест за COVID, е видян на обяд на пазарчето в квартала, където живее във Варна, без маска. Подателят на сигнала е съобщил и номера на автомобила, в който Иванов се качил. От полицията заявиха, че проверяват случая. А за БНТ Иван Иванов каза, че е излязъл от дома си около 14 часа днес, само за да отиде до Варненска клиника за рентгенова снимка на белия дроб. Отрече да е ходил до кварталния пазар и обясни, че синът му кара семейния автомобил. Депутатът обясни подадения сигнал с вътрешно партийни борби в БСП. Протест в София за 111-та поредна вечер. Исканията остават непроменени. Тихомир Игнатов е в центъра на столицата. Добър вечер, Тишо.
Добър вечер. Първи на протест излязоха майките от системата ни убива в 19 часа пред сградата на Народното събрание. В триъгълника на властта беше отслужен молебен за всички непораснали деца. След това бяха запалени свещи, които бяха сложени на стълбите на Народното събрание. Последва и факелно шествие до сградата на Съдебната палата, където бяха закачени и черни балони. Недоволството е провокирано от социалната политика, както и отношението към децата в специализираните домове. Като пример бяха изтъкнати лошите условия за живот. Според майките има случаи на насилие, а разследвания липсват. А иначе тук в района на площад Независимост по традиция се провежда протеста с искане за оставка на премиера Борисов и главния прокурор. Протестиращите настояват още за промени в Конституцията и въвеждане на машинно гласуване. Очакваме да видим дали тази вечер ще има шествие до Орлов мост. Тишо, благодарим ти, Тихомир Игнатов, от протестна вечер 111. В рекордно кратко съдебно заседание, продължило 18 минути и 30 секунди, Софийският градски съд регистрира партията на бившия втори в ГЕРБ Цветан Цветанов, Републиканци за България. Ако то не бъде обжалвано в 7-дневен срок, новата партия ще получи удостоверение за регистрацията си. Криминална тема – останки от човешко тяло бяха намерени в гората на Софийското село Желява. Ловец е подал сигнал, че в подножието на връх Мургаш е намерил части от човешки скелет. Местността е в разширения район за издирване на изчезнали в края на юли Янек Миланов от Дупница. И това породи слухове, че намерените останки са негови. Те обаче, макар и неофициално, бяха опровергани. Според източници на По света и у нас, съдебен лекар, извикан на мястото, е дал предварително заключение, че става въпрос за труп, който е там поне от април. По намерените дрехи се предполага, че става дума за 39-годишен пастир. От съседното село Елешница, в неизвестност от март, останките са изпратени за ДНК експертиза. Полицаи и пожарникари протестираха пред сградата на областната дирекция на МВР в Пловдив. Униформените настояват за актуализация и на техните заплати и очакват да започнат преговори за това от 1 януари до година. Те остават в протестна готовност до края на месеца и ако не получат положителен отговор от министър Христо Терзийски, регионалните протести ще прераснат в национални. Това ще се случи на 8 ноември, когато е денят на българската полиция. Служители на МВР излязоха на протести пред съдебната палата в Бургас. Служители на охранителна полиция, жандармерия, гранична полиция и пожарникари от целия бургаски регион настояха за увеличение на заплатите с 30% от 1 януари. Водещото от света седмица преди президентските избори в Съединените щати, едно знаково назначение стана факт. Ейми Кони Барет положи клетва като член на Върховния съд. Така в най-важния съдебен орган ще има 6 съдии, номинирани от републиканците, срещу 3 посочени от президент-демократ. Назначението на Барет е важна победа за Доналд Тръмп, но според Демократическата партия е нелегитимно и ненавременно. Коя е съдия Барет и как влизането ѝ във Върховния съд може да промени Съединените щати, разказва Джанан Дорал. Има ли някой, който иска да промени гласа си? Ако не, с 52 гласа за и 48 против, номинацията на съдия Ейми Кони Барет за член на Върховния съд на Съединените щати е потвърдена. Най-младия съдия в историята на Върховния съд, майка на 7 деца, любимка на противниците на еднополовите бракове и абортите. Ейми Кони Барет става 6 съдия, посочен от републиканците, с което променя баланса на силите във Върховния съд. Против кандидатурата и гласуваха всички сенатори-демократи и една републиканка. Тържеството в чест на избора и беше в същата градина на Белия дом, където преди месец на парти за номинацията и Доналд Тръмп и голяма част от обкръжението му се заразиха с COVID-19. Това е паметен ден за Америка, за Конституцията и за върховенството на закона. Известна с консервативните си възгледи, съдия Барет може да се окаже решаващия глас при ключови избори. Сред тях дали да бъдат криминализирани абортите и дали да бъде отменен законът за здравеопазването, известен като Обамакер. Здравната реформа беше и продължава да е сред приоритетите на Тръмп. Съдиите са независими не просто от Конгреса и президента, но и от собствените си политически възгледи, които иначе биха им оказали влияние. На първо място винаги трябва да бъде върховенството на закона. Ще върша работата си без страх и без пристрастия.
Доналд Тръмп приветства факта, че Барет ще вземе мястото на починалата скоро съдия Рут Гинсбърг. Той е много критикуван за това, че побърза да запълни овакантеното място в навечерието на изборите за Белия дом. През 2016 републиканците отказаха да проведат изслушвания за номиниран от тогавашния президент Барак Обама съдия. Аргументът – това е година на избори. Седем души загинаха, над 80 са ранени при взрив в религиозно училище в Пакистан. Нападението е станало в Пешавар, близо до границата с Афганистан. Според местната полиция, бомбата е съдържала около 6 кг експлозиви. Пакистанските талибани осъдиха атентата и отрекоха да стоят зад него. Френската полиция евакуира района на Триумфалната арка в Париж заради заплаха за бомба. Евакуирани са и метростанциите в околността. В района не се допускат автомобили. Паркът Марсово поле също е отцепен. Според френски медии там пък е открита чанта с патрони, но това няма връзка с тревогата около Триумфалната арка. Поредни взаимни обвинения за атаки в района на Нагорни и Карабах между Азербайджан и Армения. От края на септември обстановката около непризнатата република ескалира. Въпреки примирието, постигнато с посредничеството на Москва, бойните действия в района не спират. За жертви цивилни и военни съобщават и от двете страни. Военните действия станаха причина и за бежанска вълна. Фабрика за диаманти в Армения приюти стотици жители от столицата на Нагорни Карабах. Помещенията, предвидени за промишлени дейности, сега са дом на около 200 души, предимно жени и деца, избягали от бомбите в Нагорни Карабах. За Ана Осипян, която е тук за внуците си, това е трета война. Във фабриката е намерила нещо по-ценно от диаманти. Място, където да се спаси от най-тежките бойни действия от 30 години насам. Бомбардировките не спираха. Бомбардираха Степанакер, къщите. На 29 септември пристигнахме тук. Приеха ни много добре, слава Богу. Дай Боже да има много такива хора. Промишленият комплекс се намира на около 20 км от столицата Ереван. Бил е предвиден за разширяване на дейността на компанията собственик. Освен диаманти, тук е трябвало да започне обработката на сапфири, рубини и топази. Машините обаче са преместени на друго място. Когато има война, за печалба не може да става дума. Сега най-важното е държавата да победи. Според един от съсобствениците на фабриката, бизнесът има социални задължения към хората и затова е взето решение помещенията да бъдат превърнати в своеобразен бежански център. Скоро ще започне обучение на желаещи да се включат в обработката на скъпоценни камъни. Бежанците по неволя благодарят за покрива и за възможността за работа, което прави бъдещето им малко по-ясно. Важна информация за пътуващите до Гърция. Носенето на маски е задължително както на закрити обществени места и на по-оживените места на открито, така и в автомобилите. Мярката важи за районите с оранжева и червена степен на опасност, сред които Атина и Солун. В оранжевата зона попадат областите Серес, Трикала, Атина, Солун, Лариса и Ливадия. Най-висока опасност и червена зона са Кастория и Козани. Маска трябва да се носи от шофьори и пътниците в такситата, както и в лек автомобил. Изключение се прави само ако шофьорът е сам или пътниците са близки роднини. Въведен е и максимален брой на пътниците в един автомобил, за червените области до 3 души, за оранжевите до 4. Мотоциклетистите не трябва да носят маски. Глобата за нарушителите е до 150 евро. Още подробности за изискванията за пътуване до Гърция можете да откриете на нашия сайт. Връща ли се Европа към най-мрачните моменти от пролетта? Броят на заразените се увеличава, въвеждат се все по-строги карантинни мерки. По данни на Световната здравна организация, смъртните случаи следствие на коронавирусна инфекция на Стария континент са се повишили с 40% в сравнение с миналата седмица. Расте социалното недоволство, бурни протести срещу ограниченията в Италия, а имунитетът срещу COVID-19 трае едва няколко месеца, твърдят британски учени. Още за ситуацията в Европа от Теодора Гатева. Франция в очакване на трудни решения. Здравните власти обмислят как да ограничат разпространението на заразата.
Разбирам, че на хората им е омръзнало от коронавируса. И на мен ни е омръзнало. Всички искаме да можем да целунем родителите си, без да се притесняваме, че можем да ги заразим. Искаме да се забавляваме, да се усмихваме на съседите си, да се върнем към нормалния си демократичен начин на живот. Има обаче един изключително зловреден вирус, който много лесно заразява хората и убива по-слабите сред нас. Въведеният вечерен час в Испания раздели хората. Според едни мярката е закъсняла и ненужна, според други е сред единствените варианти за ограничаване на заболеваемостта. За мнозина вечерният час е нещо радикално. В крайна сметка обаче ще се задълбочи икономическата криза и ще принуди хората да предприемат незаконни действия, вместо да ги направи по-отговорни. Лекари и сестри започнаха безсрочна стачка заради лошото отношение към сектора. Протестира транспортният бранш в Испания. Оттам искат финансова помощ от кабинета. В Италия наложените строги забрани, сред които затворени заведения, кина и спортни зали, станаха причина за протести, като най-бурните бяха в Милано и Торино. Стигна се до сблъсъци между полиция и демонстранти. В Белгия опасенията от втора пълна карантина се увеличават. Здравните власти приканиха лекарите с доказан COVID-19, но без симптоми да продължат да работят заради липсата на персонал. В Полша премиерът Матеуш Моравецки заяви, че масовите протести заради противоречивия закон за абортите увеличава риска от разпространение на заразата. От днес в Русия и Чехия действат нови, по-строги мерки за борба с разпространението на коронавируса. И пак у нас има ли вариант за по-бърз ръст на пенсиите, който да не застрашава системата? Това е темата на предаването референдум тази вечер. Добрина Чешмеджиева с подробностите. Добър вечер. Добър вечер. Средно след около 17 години хората очакват пенсията на всеки от нас да отговаря на внесените от него осигуровки. Това показват данните от проучване на Alpha Research, което е направено специално за днешното предаване референдум. Ако погледнем отговорите в детайли, най-висок процент хора казват, че не могат да преценят за колко години ще стане това. Почти същия процент смятат, че това ще се случи от 6 до 10 години. По равен брой, малко над 13% са крайните оптимисти, които очакват до 5 години пенсиите да отговарят на внесеното, а на другия полюс 13% мислят, че това няма да стане никога. Темата за пенсиите ще коментираме в студиото с Иван Нейков, с доцент Жеко Милев, с Ваня Григорова и с Гроздан Караджов. Започваме в 21, бъдете с референдум. Добрина Чешмеджиева за предаването референдум тази вечер. А днес в поредицата търсене на будители ще ви срещнем с един човек, който обновява църквите и помислите на хората, отец Серафим от Кремиковския манастир. Всяка година храмът отваря широко врати за детски лагери, а отец Серафим обединява цялата общност, за да се изградят колкото се може повече духовни центрове за социална рехабилитация и интеграция на деца. Този Фелин Пелин вече е факт. Милена Кирова и Станислав Ангелов разказват. Живота е живян като човек, живота е живян с добродетели, може да донесе наистина голяма полза и в крайна сметка това е единствения начин, чрез който можем да бъдем вечни, за което сме сътворени. На църквата се оказва едно място, което си е тяхното място за децата с специални потребности и нашите специални деца. Откакто отец Серафим е в Кремиковския манастир, от тогава организира лагери за специалните деца. Нарича ги ангели и иска повече за тях, защото лагерите свършват, а ангелите имат нужда от постоянна подкрепа. Готов ли си, Ники? Да. Стъпваш с това кръче, стъпваш тук. С другото, дали, стъпваш ето тук. Отпечатъкът ще покаже има ли Ники плоскостъпие. Отскоро децата като него. Децата на отец Серафим имат свой център в Елин Пелин. Негова е философията за създаването му и борбата да го има. В центъра извършвам основно социално подпомагане на хора в неравностойно положение, социално слаби. Правим много мащабно изследване на гръбначните изкривявания в региона и все повече деца откриваме с различни аномалии, така че лека по лека почват да идват и да им помагам. Строиш това, което виждаш. Възможностите, които предлага центъра, са много разнообразни. Кинезитерапия, физиотерапия, лечебна физкултура, логопеди, психолози, така и чисто духовна работа за тяхните души. Все повече хора са причастни към
тези идеи с молитвите, с помощта, с единността на всички успява да случват тези неща, които са непостижими, нали, за обикновен човек. Вземи тази химикалка и изпиши едно. А първата група деца вече работят активно с логопед. Логопедката, подхвърляме стопка, разказваме си, говориме си, изписвахме до три цифрите и ги очертавахме. Дай пет. Хубав вечер от нас. Довиждане.